Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Happy Wheels. Причината, поради която правя този клип, е защото си спомням, че тази игра беше наистина забавна и искам да видя какви нови интересни нива са направили. А ако искате скоро отново да има на нея, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. Освен това да не забравите, че днес съм нажила в Facebook страницата ми, като най-вероятно ще започна в 18:00, така че не изпускайте днешния стрим. А сега, да започваме! Добре дошли в Green Rope Swing. Това нещо не съм го правил от наистина много време. Дали ще ми се получи от първия път? Не. Ами от втори? Ух, мале, какво прекрасно превъртане. Така, хващам се. Мале, разбира се, във въздуха. Тук трябва да съм като топка. Добре, свивам се. Я да видим. Надявам се да се е получило. Ау, добре. Пляс. Така, тук сега трябва да се промуша между тези топчици, като разбира се трябва да внимавам да не си счупя нещо. Леле, каската ми падна. Бавно, бавно. Така... сега трябва да се хвана за това. Леле, ще ми изстреля! Ох! Помислих си, че ще излетя. Лаборатория 1. Какво трябва да бъде това? Майко, някакъв мост се построи. Това капан ли е? О! Окей, тук има робот. Бягам, бягам. Мина! Опа! Нищо, този път ще се справя. Не знаех, че има мини. Мост, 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 мост! Вдигни се! А, така... Това нещо идва зад мен! Въй, аз си мислих, че украса. Така, влизаме тук. Излизаме от сам. Сега. Хем бързо, хем бавно. Добре, прескочих ги. Влязох пак в някакъв асансьор. И няма да е играта, ако не ми счупи някакъв крак. Така. Чао. Оставих си го там. И GG. Този път успях. Порталът на свободата. Така се казва това ниво. Майко мила. Гигантско емоджи. А. Леле майко. Оле! Това ще ме убие ли, бе? Какво става тука? Тази планета е ненормална. Тия пада, тия пада, тия... Добре, останах без ръце. Това е лошо. Разкараме от този свят. На луната ли съм? Оле! Добре, махам си от луната. Върнах се на земята. Искам тук. Искам тук. Това не е нормална земя. Това е трол земя. Назад, назад. Мале, на кол съм. Така. Още един портал имам. Добре, отидох на северния полюс. Майко мила. Да ни скочи някой тюлен от тука. Не, този не ме пуска да си тръгвам. Така, мисля, че си изхъби бомбите. Печелих. И въпреки това се опита да ме убие мизерника. Така, влизаме. Това беше много измъчено и несполучливо. Спутник симулатор. Окей. Контролите са нагоре и надолу и Space за начало. Оле-ле, майко, ето я планетата Земя. Оле-ле. Май трябва да ги доджвам тези. Ух, това се движи много гадно. А какво ще станах с ударя в тях? Силно ще умра. Не знам. Така, мога ли да забързам? Не. А, обаче управлението е със закъснение. Мале... А, какво е това? Лайка!
Гръмнах в... Гръмнах в космическо куче. Мислех, че трябва да го взема. Добре, дайте този път да го минем. Така, оле-ле. Пристигнахме до тук. Добре, де. Това ще реагира ли малко по-бързо? Сега знам, че е стара техника, ама айде, моля ти се. Добре. Минахме го това. Охо, тук е мазало. Това да не ви казвам каква форма има. Among Us играч. Няма да го взимам. Ще ме взриви сигурно. Така. Оле-ле. Окей. Тук имаме каски. И тях ще ги пропускам. За всеки случай. Няма да взимам абсолютно нищо повече. Ако не умра, разбира се, тази ракета е дефектна. Понякога не иска да се движи. Така. Ето го финиша! Айде! Оцелахме. Връщаме се на планетата Земя. Оле, майка, добре. Взривихме Америка. Следва! Хеликоптер Хейст. Така. Трябва да взема тази мина. И да внимавам да ня взривя. Така, кой трябва да убием? Я да видим. Оле-ле. Някакъв спящ пазач. Окей. Така. Трябва да пусна мината на стъклото. Аба аз го счупих без мината. Окей, интересно. Пускаме то така. Трябва да открадна този диамант. Пускаме го това нещо. А-оу. А-оу. Добре, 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 добре. Взех го. Взех го. Успокой се. Хеликоптер. Окей. Успешно успяхме да откраднем диаманта, но не и по план. А нека сега го направим както си трябва. Чакайте, аз не знаех, че мога да го спускам това нещо. Ето така. Окей, дърпаме. Сега изобщо няма да докосвам стъклото. И искам да си финиширам нивото. Така. Бавно, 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 бавно. Пускам. Уууу. Добре. Ей, това тук сега е трудно вече. Така, хванах го, макар и малко накриво. Сега финишът е някъде тук долу. Е, да видим. Аха, тук трябва да го оставя. Окей, продължавам напред. И GG. Така, тъй като всяка страница има адски много полуфайтове, реших да включа най-играният и да се пробвам да го мина, като имаме Easy, Medium и Hard. Нещо друго, което сещам преди да започна с това ниво е, че ако желаете, може да направите и вие ниво за мен. Разбира се, трябва да се постараете да го направите интересно. Най-вероятно ще го видите в мой клип. Единственото условие е, че трябва в името да напишете Shadowhex, за да мога аз да го намеря. А сега да започваме. Убих детето. Съжалявам. След което имаме... той ми отмъсти. А така, довърших го. Чао, дядо! И той е аут. Така. Следващият. Този е с две такива. Добре, успях да го убия. Сега да прескоча и да се надявам, че няма да попадна на оръжието му. Така. А тази верига, не знам какво точно трябваше да бъде. Но грам не ми попречи. А, има дете с кола. Моля, аз ще се опитам това да го прескоча от тук. Окей, само и това не очаквах. Добре, че не падна върху мен. Така, идваме насам. И... вау! А! Мале! Изкарах си акъла. Успях да го мина. Предният път човек с Segway, или ето това, което аз карам в момента, е бил в опасност. Но се измъкнал към хотела. Така...
Какви ли го това? О, Боже мой! Имаме умряла жена. Кръв по вратата. Този иска да ме убие на парченца. Хора! Май трябва аз да му скоча на него. Така, добре, убих го. Уш. Е, вече със сигурност. Ножа в главата го дръна. Навън е... Часът е 1:20 вечерта. Така, полицията е на 2,5. Тук. Оле, катастрофа. Майко мила. Този човек май е мъртъв. Какво се случва тук? Каква е тази гора? Напомня ми на една игра, която играх като малък. С едни нинджи, дето отскачаха от дърво на дърво. Въй... Хайде бе! О-о! Май чук някакъв странен звук. Притеснявам се! О-о! Имаме мъртъв полицай. Това е много лошо. Какво се случва тук? Ще успеем ли да разгадаем мистерията? Секретария и той? И за жалост ще трябва да разберем какво се е случило в част трета. Тъй като обаче това ниво е направено съвсем скоро, едва ли част трета е качена. Така че най-вероятно следващият епизод, ако искате, разбира се, да има такъв. What? Имаме някакъв интересен bottle flip, като победата е най-отгоре. Хора, ще успеем ли да го флипнем до там? Така съвсем леко пускам. Оп, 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 оп. Замина. Счупи се. Хванах две бутилки. Така. Чакайте малко. Съвсем лекичко. Там и нагоре. Хай за малко! Не! Искам поне едно да направя. Победа! Добре. Направихме най-важното. Хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така и искате още на тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме видите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.